Здравейте всички Вибукс. Тая игра е Tony Hawk's Pro Skater 4 и се свалих, защото ме кефи и искам да пробвам малко с този негър. Ще играя. Така обичаме на игри. Не съм много добър, затова не искам коментари като нуб. Ха-ха, не мога да играеш всеки такива. Признавам си, свалих си току-що и... Аре бе. И да, нуб съм. Омага. Зацепи. Сериозно? Евала. Опа! Вау! Да! Омага! Това е AC/DC ли? Омага! Уау, уау! Това TNT ли е? Тук не може да се фаща за колите. Да. AC/DC TNT. Ако не е чувате, аз се чувам. Омага. Чупи си крак. Уоу. Това беше диво. Аре, стига се превил, бе. Стига се превил. Нищо, че ако аз падна там, че... Повече няма има. Ама стига се превил. Уоу. Не. Ай, карай. TNT. TNT. О, кикфлип! Правя за първи път, така че ми е яко. Омага. Не! Трябва пипам нищо, мен! Дразна се. Супер, яко. Не, така е. Да. Това се казва яко пребиване. Това се казва тъпо пребиване. Явно е 12 часа. Тук много мъгливо е. Аре, колата. Ния. Фания. Ния. Това се казва пребиване. Пребиването е умно. Аре, стани, бе. Мага. Стига, моля ти. Стига вече. Пребиванки. Добре. Започвам.
Не. Ое. Не. Я. Ау. Яко. Прибив. Кикфлип плюс 360 мелани. Не знам какво правя, ама ми изглежда яко. О! Падане по глава. Епичният край на всеки скейтър. Да паднеш по глава. О! Въпрос е... What the fuck? Аре, беше, да не го стъпи. Няма значение. Втори опит. Окей. Тук трябва да се пази баланс. Както виждам. Какво е това Cannonball? Cannonball ли се казва? Не знам. И основно опит за него. Трябва да спра го пера. Ще направя 180 лари. No slide. Yeah. Добре. Ще отида към... Уау! Удар. Мисля да привършвам клипа. Вау. Както ми видяхте, това беше всичко от мен. О, вау! Какъв епичен край! Да. И това беше всичко от мен. Си на бой. До чуване.